Гледате Комбина тази седмица. Парламентът гласува свалянето на имунитета на Волен Сидеров и Десислав Чуколов. Знаете, двамата ще бъдат разследвани за хулиганство по случая с магазинчето на улица Раковски и нахлуването им в надпис. Прокуратурата може да ги арестува и задържи за 72 часа. Следим тази тема, тъй като тя се превърна в една от сагите на българските избори, така да кажем, тъй като в деня за размисъл започна всичко. Дали това ще се случи, дали ще бъдат арестувани, ще стане ясно следващата седмица. Какви са причините за скандалното поведение на лидерът на Атака? Серия случайни инциденти ли са това или има конкретна причина за тях? Гостува ни Капка Георгиева, жената, която години наред беше най-близкият човек до Волен Сидеров. Здравейте! Здравейте! Имунитетът е свален. Какво се очаква според вас? Ще бъде ли арестуван Волен Сидеров и неговия съпартиец Борислав Чуколов или ще им се размине за пореден път? Значи в началото казахте дали е било съвпадение или има някакъв замисъл във всичко това, което се случи през тази седмица, в която включваме, разбира се, и полицейските протести, оттеглянето на правителството, на последните мерки, които беше решило да предприеме. Значи за мен всичко в живота има връзка. Да си спомним, всичко тръгна от пожара в дискотеката в Румъния, където последната песен, която са изпяли тези хора заедно с оркестъра, е била «Днес е добър ден да умрем». След това пожара започва, 60 души умират, правителството пада и колкото и да си мислим, че между събитията в живота ни няма връзка, има връзка, нищо не е случайно. Тук обаче какви са неслучайните неща в тази конкретна ситуация? За мен най-неслучайното нещо беше, че в момента, в който започнаха да излизат първите изборни резултати, които бяха, между другото, тотално сгрешени, защото при първото представяне след 7 часа на резултатите, Атака взимаше около 6 общински съветника, което не е било никога, беше нечувано. Аз в този момент си помислих, това ли трябва да направи човек? Да отиде пред един клекшоп, да се държи неприлично, да вдига скандал, за да може автоматично да си повиши резултата на изборите. Тоест, този механизъм работи, така ли? После се оказа, че не са 6, а са 2-ма. И то така на ръб. Но беше пусната грешна информация. После всички бяхме свидетели на тази драма, която се случи в зала Арена Армеец, как не бяха преброени бюлетините на време и че някакси резултатите са били давани хаотично, невярни резултати. Но смятам, че в този момент и в офиса на Атака по същия начин са се зарадвали страшно от хитроумната си идея, че лоша реклама няма. И преди това сценките в клекшопа. Използвал ли е този метод и преди? Т.е. си са решили да го направят отново, за да покажат, ето ние сме безнаказани, ние побеждаваме по този начин. Не, по този начин не го е правил. Може ли да се каже, че по някакъв начин е изпаднал в безизходица и решава да направи нещо такова, за да излезе от ситуация. Да събере редиците. Да събере редиците и да ги впрегне. Смятам, че така се интересува от прекалено много материали, които излизат по въпроса за пиара, но няма свое око да разбере коя стратегия и тактика е работеща и коя не. Суетен мъж ли е той? Защото това е доста суетно поведение. Значи на мен през годините ми е правило впечатление, че не е суетен. После вече от дистанцията на времето видях, че да, мъжете са много суетни, по-суетни от жените. А когато става въпрос за политика, тази суета прераства в агресия? О, да. Особено при мъжете политици, които не са възпитавани и не са учени да бъдат политици. Затова в западното общество и в източното, разбира се, има години на подготовка, за да можеш да станеш политик и да бъдеш адекватен към ситуацията, защото много е лесно ти да се самозабравиш от властта и сме свидетели 25 години как това се случва.
познаваме едни хора, примерно журналисти или някакви си там лекари, учители, стават депутати, стават лидери на партии и вече не можеш да разговаряш с тях, те са други. Добре, вие направихте връзка между изборите и поведението на Волен Сидеров в изборния ден. Правите ли връзка обаче с нещо, като си има предвид, че той нахлува в надвис, Клекшоп е в същия регион? Защо да. Точно там Вилне е? Отсреща се намира партийната централа, т.е. офиса, чухме, където само, беше е на вестника и на телевизията, която в момента. Да, сега чувала съм, че там има и заведение, което той държи, че цялото заведение е в негови снимки, някакъв пиано бар. Това си моя региона, една така да кажем. Жена, между другото, случайно ми каза на улицата тази малка подробност от... Мисля, че гледах и по Господари на ефира. Имаше материал, където той свири на барабани. Това е негово заведение, той е собственик, така ли? Нямам представа. Ако това вече е въпрос на журналистическо разследване. Аз го научих случайно. Поддържи? Какво означава? Не знам. Може да е под наем, може да е под формата на някаква собственост. Или да е просто любимо заведение, може и това да се окаже. Може, скоро четох публикация обаче, че под наем, не знам каква е истината. Знам, че там се така е мястото, където понеже видяхме се събират... един урок по демокрация на в съседна Румъния. Да. Да ни кажете, в крайна сметка да задаваме ясно въпросите. Волен Сидеров и Чуколов бяха ли пияни? Бяха ли употребили наркотици в тази нощ? Сега за наркотици много ми е трудно да разпознавам симптоми и белези, но за така почерпани хора, нали, всички можем да видим дали един човек е попрекалил с алкохол. За мен, да, и двамата бяха прекалили с алкохол. Виждали ли сте ги друг път в такова състояние, така че да не правите връзка между едното и другото? По разни събития, рождени дни, да. Но като цяло нямах впечатлението, че този човек така е привързан към чашката. Това като че ли се случи по-късно, на по-късен етап. Защото еми след нашата раздяла, след напускането на много депутати от групата, след подмяната на местното ръководство на партията, след тези сътресения, които се случиха тогава. Вие споменахте и нещо друго, че всъщност Волен Сидеров се е променил от момента, в който се появява друга жена в живота му. Това ли, съвпадат ли моментите, в които имаме според мен, промяна в поведението? Да, гледали сме много филми, всеки един мъж, когато се появи друга жена в живота му, налага друг стил на поведение, друг начин на обличане. Нали? Жената е тази, която оправя нещата в къщата и в съзнанието на един мъж. Тоест, вие видяхте почерка на друга жена върху него? Аз смятам, че цяла България видя това. Аз през тези години единствената ми битка беше да запазя доброто си име, да не тръгнат хората да ме съжаляват и да смятат, че дали няма че да помислят, била... че сте обидена жена? Нека те да преценят дали съм обидена. Не съм точно обидена. Естествено, в началото всеки има обида след такава случка. Тогава, за да уточним какво стана Сидеров след... Но аз гледам по-философски на нещата и по-прагматично на нещата. Животът е такъв, даден ти е за кратко, всичко може да ти се случи. Може на съседния ъгъл да загубиш най-близкия си или собствения си живот. Така че ние трябва да сме вътрешно чисти пред себе си, пред тези, на които държим, и ако сме публични личности, пред държавата, в която живеем. Защото казахте за имунитета, но пак цяла седмица се върти едно и също с това ще свалят ли, няма ли да свалят, като тефтин филм. Просто на Запад имунитета пада веднага. Не се занимават телевизии с това. Но за съжаление на Запад имунитетите се свалят за това, че политиците искат да отстоят свои идеи, свои убеждения. Но тук това, има едно усещане за безнаказан.
там няма за хулиганска проява да ти свалят имунитета. Това е толкова инфантилно. Но тук наистина има едно усещане за безнаказаност. Видяхме едни момчета кьори от надфис, които казаха, че се страхуват. Видяхме хората от Клекшопа, които ни гостуваха тук в тази студио, които казаха, че са притеснени. Вие защо не се страхувате? А защо се страхуват, би ги попитала. Защо толкова се оплашиха депутатите от няколко обаждания по телефона? Така го казвам не за друго, а защото преди около 10 дена аз бях подтормозена по същия начин. Като обажданията по телефона започваха в 1 вечерта и приключваха към 4-5. По 100-200 обаждания. 100-200? Да. В психотурмоз, предполагам, че от същото място е идвал. Ами веднъж различни звъняха, между другото, не беше един и същ. Веднъж ми казваха, веднъж бяха клетви, друг път бяха заплахи, трети път пък искаше там човека на телефона да водим дълъг разговор. И така престанах да вдигам. В един момент и аз се зачудих към кого да се обърна. Ето, те са депутати и много им е лесно така да кажат. Днеска ни звънят, утре решихме проблема. А защо точно сега ви звънят? Ето, примерно, бяха пуснали телевизия Алфа, беше пуснала, неприятно ми е да я цитирам в случая, но бяха направили, пуснали телефоните на хората от Временната комисия, които ще гледат случая Сидеров. Така са ги пуснали в различни вестници преди това. Защо не бе сега? Демокрацията го помня този номер, хубав номер, който вашия телефон пускан ли е публичното? Според мен не знам. Но пък който реши да ме тормози, много лесно може да го намери. Но оттам се бунтуват хората, оттам е тази кал в душата на народа, че ако не си обгърнат с имунитет и с възможността на секундата да дадеш трибунка, дори когато си бил в политиката или си известна личност, няма към кого да се обърнеш в този момент. Трябва ти да решиш проблема си. Е, аз намерих към кого се обърна, но... Към кого? Няма да казвам сега, но престанаха обажданията. Добре, говорим за това чувство на безнаказаност, на което всички сме свидетели. Да. Откъде идва тази сигурност, Волен Сидоров? Какво седи зад него? Аз не виждам там да има сигурност. Значи, на моменти, когато се е появявала така наченки на сигурност, това е било свързано с моменти в живота му, когато той е бил придатък към някакъв проект или нещо. Когато се превърна в Златния пръс и разиграваше парламента по същия начин с това съм с тайно цвете, ще ме гледате като с тайно цвете. Не се явяваше в... В момента какви интереси според вас седят зад него? Появи ли се сигурност, значи се появява и сценарист зад гърба, който да дирижира нещата. Ето, последно, Атака внезапно гласува предложението на Миглена Кунева за реформи в съдебната система, срещу което преди това беше категорично против. От момента, в който то мина с 9 гласа от страна на Атака, започнаха и тези... Кой го дирижира сега? Безчинства. Аз не знам. Но виждам, че има пак затопляне с новата власт. Отново, нали, така... Разчитане на тези гласове, защото, знаете, правителството е нестабилно. Връзката с реформаторите може да се разпадне всеки момент. ДПС, която натиска от другата страна. И в същото време всички депутати, които искат да бъдат пък управляващи заедно. Много абсурдна ситуация и затова се появи това възпаление с полицаите. Полицейския протест. И вероятно корените могат да се търсят в създаването на Атака. Е, чак до там да се върнем. Атака беше създадена много романтично, много... Много романтично с парите на кого? С моите пари. Аз си заложих апартамента. И така платихме сумата, която трябваше да се даде като...
как се казваше, като гаранция. Каква сума беше това към ОЗН? 40 000 лева беше. А един документ циркулира от известно време в публичното пространство. От книгата ми на Вера Кучовска, значи това направих първо с парите, когато почнаха да идват. Купих кола, с която да можем да обикаляме. Значи, Атака нямаше никакви пари в началото. Той не вкара ли някакви пари? Откъде можеш да ги вкараш? Кой вярваше, че изобщо Атака може да влезе в парламент? Това беше дори от наша страна тест до каква степен обществото е готово да за една по-радикална партия. Имам предвид, че по това време царя беше наложил едно безвремие, виенски валсове, балове и т.н. ДПС е участвали народа в създаването по някакъв годуваш. Начин на Атака. Не, и тук тръгнах ДПС да питам заради участвало. Едно писмо, което ние не знаем фалшиво или истинско, но което ние, то циркулира в интернет от доста време, може би вече, но в което се писмо на Ахмед Емин. Знам го, да. То излезе ДПС, в 168 часа тогава. Беше абсолютен фалшификат. Фалшификат. Да, всички го признаха. Че са дадали на Волен Сидоров 1 600 000 за предизборната му кампания. Абсолютен фалшификат, приписано на един човек, който вече е мъртъв. И ми казаха, дори в коя централа тогава е било изфабрикувано. Било е изфабрикувано в централата на Костов. И беше пуснато чрез 168 часа, за да се обясняваш после дали не си престъпник, когато те набедят в нещо, но не беше така. Тези, които са били в началото и в старта на Атака, знаят колко беше обветрено с някаква идея, с романтика, всички, които работехме заедно. Знаехме за какво става дума. Можете да видите старите кадри, как са облечени хората, в какви условия работехме. Дори 4 години субсидия нямаше. И с Татьяна Дончева преди вас си говорихме за сценария за дестабилизация на страната, свързан с няколко поредни събития, които се случиха. Да. Като тръгнем от инцидентите в кавички с Волен Сидоров, през полицейските протести, пред стрелбата с гранатомета на Алексей Петров. Тя самата предположи, че това е възможно да бъде свързано с външни сили. Вие виждате ли такива топли връзки? Мен ми направи много силно впечатление преди седмица едно изказване на Меркел. Така малка фраза, която тя каза, че се притеснява, че може да има война на Балканите. Веднага след това пламна Румъния, вдигнаха се на бунт хората, това доведе до свалянето на правителството. В България започнаха да излизат полицаите. Разбира се, за мен това е един справедлив протест, защото не трябва зад гърба на дадена гилдия да се политиците да вкарват каквито и да било предложения без обсъждане. Да има нещо под сурдинка. И аз бях убедена, че се стигне до там да се изтеглят, разбира се, и всичките тези предложения, имайки предвид характера. Тоест, вие виждате това, което вижда Татьяна Дончева по отношение на теория, в която виждам го, са обвързани всички. Но ето тя каза, Меркел каза война, но то може да не бъде война, то може да бъде някакво начало за промяна на начина на управление на Балканите. Защото ние имаме една поговорка, когато мечката заиграе хоро в съседния двор, нали, смятай, че тя ще дойде и в твоя двор. Защото румънците вече казват, ние се борим за достоинството си. Това да видим, да се извади на масата, кой колко е откраднал, защо, да отиде в затвора, да бъде наказан. Ние, българите, също имаме огромна нужда всичко това, което се говори под сурдинка, да бъде извадено, доказано и виновните да си получат заслуженото. На всички ни писна да гледаме милиардери, които ходят в скъпи костюми и ни дават акъл. Накрая нещо много важно набързо да споменем. Познавате ли човека, който удари Волен Сидоров? Не. Защото излязоха и такива спекулации, че възможно някой, на който не са му издържали, на когото не са му издържали нервите, да направи подобно нещо. Защо обаче беше облечен като полицай? Така, е, това е въпросът, който всички кадрите, си задаваме, между другото. Има ли някакво впечатление да бъде, че той е ударен от полицай? И този въпрос ще остане отворен. Много благодарим. И аз благодаря. За това гостуване. Вие останете с нас.